да бе, да те изкочи нещо. Едно на тъпък въртишкаш. И така е доброто, маняци. В момента е така доброто. Добре дошли в моя влог. В момента ще е 6 четвърта и както видях в публикациите, всички искат рано събуждане. Ето и да почнахме го от вчера. Така че нека се видим малко по-напред в клипа, когато съм малко по-енергичен. Хай! Доста. О. Копреже. Пак с нещо ми. Вау. Ей така случайно. Не, да, направо случайно. Ей така случайно пак с нещо. Да. И сякаш не сме, сякаш ще тръгне и на Даскова, брат. Бое, брат, ама ти тук ли си? Не. Коста е. Как си, бе? Чакай. Ама той аз съм опътил. Ти си обърка, виж. Чакай. Какво правиш? Какво правя? Еми не знам, кажи Еми, какво правиш. Тук снимам като тебе. Виждам, че снимаш. Какво да правиш? Какво става? Нищо е. Ела малко тук да седим да поговорим, брат. Какво стана? През цялото време не снимах. Бай! Смятай какъв съм влогът. Види там ютуба, не какво съм води там. Да не си пусна камерата. Оп, среща ми се. За път. Значи, Правих да снимам. всеки път, като се видим, няма значение кога е, дали е по Viber, дали е където и да е. Значи всеки път едно и също ще се засмеем, като се видим, няма да смени просто. Това е. Така е, между чакай, че тук май забравих телефона ми къде. Бай, телефона ми къде е между другото? И после ми кажи как да му кажа, че е тъп. Няма как. Е така, сега сме голямо междучасие. Вижте кафето ми, чашата ми. Как да стана? Искам да снимаш през цялото време. Поправи се. Така, сега. Ще пием кафе. Ела малко. Ай, пак ще съм ти оператор. Да си ми камера, ме. Маля, брат, от колко време не съм пил кафе, майка да. Айде на кафето. Хайде, чао. Къде чао, бе? Хайде. На Бога. Що чао на Бога? Така, дръж. Така, след вас ще се видим малко по-късно, като ходим да пием второ кафе. Ай, сега ще направим една бърза тренировка. Ама аз не ги мога. Давай. Можеш. Това ли? Сега ще Не бе, това за какво се използва? Истински. правиш така и правиш така. Ага. Julian! Бостай, Ана. Снимаш ли? Бостай. Сега часа е
11:47 и имаме физическо. Бах си реакцията, Петър ги извади. Мой брат, бах ти казвам стълби. Ами аз какво да кажа? Ужасни стълби. Мразя ги. Julian. Брат, какво става тук, бе? Знаеш какво си помислих? Какво? Че някой Алан... Какво бе? Авария. Авария, Алан... Кото ще е. Добре да си? Да, Абе ще пим ли? да. Ама какво? Кафе? Кафе ми какво? Ние ако пием нещо друго, тогава вече няма сме нормални. Съвсем. А ние какво сме? Не сме... Тук малко... Бъгнах. Тук малко грешно ми се да такова. Не се вижда. Нормално. Не се чува. Така ли? Нормално. Свършихме ли? Кой да е свършил, бе, брат? 2 минути. Да. Тия телефон си забрах. Не! Кощо? А, да. Забравих шибания телефон. И сега, Чакай, какво направи, бе, къде са спона, бе? С маняка Аз да се преби на пребия, работа. Какво трябва да правим? А, да. Перфектно, айде, пускай. Как ми се свидат? Айде, пускай ги, бе. Свидат ми се, е! Няма да чуя. Оп, айде пак. Ей, зиги. Пак трябва да ги пускаш. Маняка ти пъха пръста вместо пари. Не мога. Пари ти пусни, бе. Чакай. Не мога, чат. Не чата. Не мога повече с чакал човек, това ще му уморочет, ми кажа. Значи, колкото ми е голям приятел, толкова си топ. Значи, човек, ще кажеш, че е наистина човек, брат. Моя си кафе. Чакай. Ей, тази си леп малко сега. Е така, маняка. Колко тъпо ма гледа. Ма не, аз те гледам. Добре, Така, как ще ме гледаш толкова тъпо, бе? Спада! Само пускаш камерата и ми насочваш и само ме гледаш странно. Ай, да, той си взе кафе да пи. Ако не са по нея, няма да става. Човек, аз днеска, не смяташ ли колко пъти се прибих? Значи, първо ще полях с кафето, второ, щях да падна там на уния бордюр и сега тук се лъзнах. Така. Виж, че какъв брутален мотор намира. Гледай какво става. Това е уникален. Той да не е твоя мотор. Виж, бе. Виж, бе. Дай, бе, ти. Мой брат не мога заболява корема да се смея. Не бе. Напили се, пили кафето. Пих. Обаче за моя канал няма видео. Хората ще гледат от тука. Как ще ни гледат? Аз нали казах. Да. Аз нали казах,
понеже си майка си, ако нещо не ми развали клипа, няма да е то, брат. Да. Значи, какво нещо е да си блогър, бе? Знаеш какво забелязах? Ко? Забелязах, че ти нямаш микрофон. Уау, брат! Къде са стълбици, бе? Остав тук, бе. Знаеш какво? Не. Чакай. Знаеш какво? Не. Се блъскаш в стената, бе. Между другото, аз съм блъснах в стената, защото... И когато започна да говоря, може ли да го... Ей, оттам! Ето. Виж кой става? Айде да се махаме от... Не, бе. Оттам ще направим една вода до колко. Добре, не мога да разбера защо всеки път като тръгна да снимам клип и винаги нещо ще се намери да ми притака клипа. Дали ще са коли, дали ще е ремонти. Значи ще се кача, ще си я взема тази дрелка. Притко. Не притко, бе. Не притко, бе. Е високо. Последно, плитко ли, високо ли? Човек, излагаш му в момента на идеи. Хората обичат простотията. Между другото... Не, аз се отказвам. Добре, че не си взех телефона. Защото ако си бях взел телефона, това щях да ми го метна през прозореца направо. Как така призбърза? Не, значи, ба, майката и кал. Аз пък си кажеш, подкочих все едно настъпах върху някоя змия. Чакай, че не мога да... Пак ли се полежа? Да, бе. Я ми насочи камерата. Да, нека ми малко там. Между другото, хода там гледат много странно. Чакай. Хода. Чакай. Следно. Чакай! Чакай. Ама си не бързай. Хода там гледат много странно. Нормално да нагледат странно. Са 20 минути просотия, бе. Ама те са вече 6, бе. 20 минути. Абе, общо като сложи целия... Ще са повече, не са... Кенев. Bro, what are you talking about, man? Тука... Защо има стъкла? Защото има ремонт. Но то много ясно, че има ремонт, бе. Ох, Петре! Не мога да тебе чух. Колко е часа? Стана ли 5 да си тръгна? Колко е часа, кажи? 22. Колко? 2,22? Да, О! 22. Има още много време да правим простотия, още 36 минути. Ау! Какво? Какво видя, бе? Какво стана, бе? Кой е това там, бе? Кое има? Ей, ти, бе! Кое, бе? Виж къде ми е ръката, бе. Бе, не виждам, бе. Слаб съм. Начин не можеш да хвърлиш до там. Бе, не мога. Къде, ма? Добре. Където и там. Добре, ела, аз ще покажа. Върви след мене. Майди, че няма време. Има време 20... Има време 22, бе.
Ано! Малко по-сто. Наркотици. Никакви наркотици, това е крем. Какво това? Това е центъра. Не Косма. Кое, бе? Аз да питам за този студеш там. Те, брат, те са от 22-21. Абе тука сяка съм бил, бе. Не знам, аз вече не помня къде сме ходили, къде. Между другото, да ви покажа една... Тук ще има косми. Майка ти да има! Кума! Тук на мене кума! Бой! Вау, гума! Гума, айде да се бе. Идей, че някой ще извика гума. Добре, ще извика гума. Ама ай ще ме мене, бе! Ама ще ме мене и гума. Някой ще... Това е! Ще се пусти в дървото! Няма! Стига, бе! Чакай малко да усина. Иде да минаш думата. Ай, чао! Дай, бе! Нема! Еми не, снимаш така вместо така. Някъде? Айде да гоним! Айде да гоним го! Но тук е мокро, бе. Маляка е. Тук си забравил подметката. Подметката. Ето е гумата. Ай, пак да вземем. Нагоре. Как ще я пускаме нагоре? Айде, отивай и я пускай надолу. Аз съм от тук да те снимам. Майко, ще падна. Дървото се хвали. Ти си малко по-добре. Първо да се качим, бе. Ами, айде бе! Това тук още губи. Дай. Дай! Туди! Въй! Въй, бог си майката. Малко... Да. Въй, поставяш тия гуми да са на някой от тия кори. Щом са... Ай, този Защо път ти имаш аз. спода? Този път аз. Готови си? Готови съм, да. Айде, бе, дай... Да ти е пак гумата да е. Аз вече тотално се изчерпах. 35 000 12 коня. Най-добрата кола. Това не е кола. Бан. Кабан, бе, бан. Бан. Не пътък. Сега след малко ще се пустим пак, като има нещо интересно, защото стана прекалено много пустотия. И я кажи какво намерихме. Нещо като мързи. Я отвори. Да бе, не да изкочи нещо. Няма нищо. Грам нищо няма. Ко направил? Бой иска да ме къла. Ко стана, бе? Пречу ми са нещо. Да се махаме малко по-бързо, иначе. Ще се видим. Стига ма стряска така, ще ти получа и... Ще получа... Такова. Това го пипнах има от тази тока. Нормално. Много съм подобен. Обаче как ще го предава? Котко. Братле, тя котката се отчая от нас, бе. Сега пак ще се видим. Сега си прибрахме от тази тур. Преди малко просто ще изляза малко навънка да се разходя, да запиша тази част, да ви кажа, че съм се прибрал. Така че мисля тук да приключвам този влог.
Днес всъщност бягане, не знам, доста окъснях да бягам, така че вече имаме 2 пропуснати дни бягане, т.е. ние средно бягаме между 3 и 5 км, затова не се насъбраха утре да избягаме 6 км. Не, 3, даде 6 км. Ако и утре пропуснем, стават 9 км. Затова утре не трябва да го пропускаме. Даже утре ще направя един шорт специално да си напомня. Така че да, надявам се да ви е харесал този клип. Големи простоти, но все пак не може всичко да е тренировка. Трябва и да има малко простотия все пак. Не казвам, че е най-доброто нещо и най-добрият вариант, но трябва да го има. Така че, ако ви е харесал, лайк, subscribe и ще се видим в следващия клип. Айде!